Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме петъчната ни среща, среща в края на седмицата, среща по повод едно културно събитие. Вчера, с доста голямо присъствие, беше проведено представяне на една нова книга. Ето я пред мене. Дневници от ъгъла. Показваме пред камера. Представя ми нейния автор, който е в студиото, Лазар Муджев. Поздравявам ви с новата публикация. Едно перфектно полиграфически изпълнено издание с графичен дизайн, с оформление на вашия син, разбрах снощи. С илюстрации на ваша колежка от художествена академия Павлова и с прекрасни текстове. Зарових се снощи в книгата. Някои неща ми допаднаха безкрайно, защото става дума за съвременни събития. Става дума за наблюдения, облечени в художествена форма, но едно мото в началото ще прочета: не трябва да плачете, не трябва да се смеете, а да разбирате. Случи за България, да. Случи за България. Аз не знам дали знаете, аз вода няколко години предаване Държавност, общество, сигурност в телевизия България 24. А всъщност в новата ви книга намерих бъдеще, род, отечество, държава като кодови думички. Ами то е същото. Може би за това ми допадна книгата, може би за това намерих вътре теми, които са ми близки и разбираеми. Бих казал обаче, че доста философски прочит и наблюдение на събитията има в нея. Даже се пошегува, че е за подготвени читатели, такива, които ще направят асоциациите, ще разберат внушенията. Написано е полисемантичен роман. Полисемантичен значи в повече посоки, в повече фактологични области насочен. Лесно се чете, защото отделните глави са сякаш по отделни случки, имат самостоятелна структура, самостоятелни герои. Аз ще започна от това, че вие сте художник, завършил художествена академия, писател, офицер, ловец. Донесохте тук за България 24, може би част от литературното ви творчество, Песента на огъня, Стърчилката, Виелица от надежди, Прозрение от дъното, това ви е публицистиката, Прозрение от дъното, да. Вървя в нарушение съм и това ми стига. Това е Намеса. Книжката Намеса. Обаче този израз го има и в Дневници от ъгъла. Вървя в нарушение съм и това ми стига. Има една унгарска поговорка, Кисинджер в една публикация ми я припомни, че пътищата се създават с ходене. Хайде да ни разкажете как се роди идеята за Дневници от ъгъла. Действително ли си водите дневници?
Здравейте на вас и вашите зрители. Може би ще започна от изначалието. Вие там казахте с очи за България и бъдеще род отечество държава. Това е абревиатурата на БРОД, всъщност. БРОД за България. Това е нашата така обществена организация, обществен форум за единение, който и чрез който се легитимираме в общественото пространство вече повече от 12 години. По отношение на романа «Дневници от ъгъла», може би трябва да почна с това, че той е може би най-трудната така най-трудното творческо усилие, което съм имал и може би най-трудната книга от гледна точка на обстоятелствата, свързани с него. И както си говорим с моите другари и там и приятели по отношение на събитията в него, може би сагата по това, по пътя, който извървяхме, за да имаме накрая този продукт, е също един роман, който вероятно и по-лесно ще се чете от нашите читатели. Ако колко време работиш? Много, може би ще трябва да разкажа част от историята, които са много интересни и които съпътстват точно този формат на този труд. В общи линии преди 20 години се навършиха 30 години от смъртта на дядо Андрей Велички. Това е българският митрополит в Съединените щати. В един огромен така период от време на няколко епохи, практически от след 30-те години до 72-а, до неговата кончина. Този човек беше убит, както и до момента, в така огромно незнание от обществото. Това е един феномен в българската история. Нещата около него са уникални. И тогава, разбира се, подкрепен от така доаени на службите и на наши така бивши институции, трябваше да създадем една предпоставка да заговорим за този човек. Българското общество да има шанса да започне да говори и да разберем за този уникален представител на Българската православна църква и на една такава национална личност. В същия период, и това беше основно така предизвикателство, че Негово Величество ставаше министър-председател тогава, това е 2002 година. И ние предприехме едно усилие да създадем предпоставки да почне да се говори за дядо Андрей. Ангажирахме, при мен дойдоха всички наследници на дядото, авторизирахме като представителство Петър Япов, който също е една противоречива личност, която обаче единствената била близо до много високо преосвещенство в Съединените щати и допуснат да отиде там. Има много неща по този човек, които нашите читатели ще прочитат в книгата, за да не влизам в подробности. Това е най-голямата глава, май. 40 страници. Една от най-големите, да. Аз я прочетох. Описвате заминаването на
дядо Андрей за щатите, вербуван от службите. Това никъде го няма, значи вероятно е така. Той е един от най-трудните герои на това време, чието дела в момента вероятно са актуални и за нашето днешно съществуване. Значи има обстоятелства около него, които го свързват с основните международни геополитически играчи. Описва се, че той е бил човекът за координация и взаимодействие на великите сили по отношение на по-специфични въпроси. Той е съученик на Сталин от семинарията. Бил е близък на големите премиери тогава на Великобритания, на Щатите, на Турция. А защо е това Италия? Отношение към наследниците му? Тук описвате, че сигурно имоти някакви в Щатите. Те искат да отидат там. Не им дават визи, черни печати в паспортите. Това е резултата. Предлагат им по 4000 долара и по един апартамент, за да се откажат от всякакви претенции. Това е резултата от този разказ, от това повествование. Фактически, дядо Андрей започва да от 40-та година до 72-та година прави дневници. Ежедневни дневници на всичките срещи, разговори и факти, свързани с неговата дейност. Има ли ги тези дневници? Тези дневници са едно от най-мистичните неща в нашата история, обаче факт е, че те стават мистични не само за нашата история. Може би трябва все пак да кажа няколко неща за от неговата съдба, за да дам така един анонс за това защо той е такъв фактор. Значи, примерно, царското семейство е евакуирано след 9 септември при него. Той го поема. Той въздига Симеон при навършване на пълнолетие на практически на трона. Той кръщава децата им. Той венчае Маргарита с Симеон. Цялата емиграция руска след революцията, практически, която е в Щатите, Канада и Австралия, единствената православна митрополия е българската. Дядо Андрей има 22 милиона миряни руски емигранти. Факт е, че при него са концентрирани всички ценни документи и художествени и църковни стойностни вещи на цялата руска емиграция до създаването на руска такава в Бостон. Интересното е, че и тази връзка със създаването на руското представителство на православието в Съединените щати също е много вързано с съдбата на дядо Андрей. Вие намесвате, ще го оставим това читателите да си го прочитат, намесвате и най-новата ни история. Една галерия, една Райна и Бойко Борисов се появява. Не. В началния му етап. Там тази галерия е много близо, много близко до представителството на ИПОН тогава, в този период. В този период, в който царя става премиер, в който бодигардът на царя става главен секретар на МВР. В тази връзка... И това го има. Не мога да се сета в кой раздел. Споменавате Вежди Рашидов, че дава идеята на... Не идеята, просто... Симеон за Бойко Борисов. Просто един от хората, които застават с добра дума за Бойко Борисов, е Вежди Рашидов. Но следващото изречение е, че предишния ден
Националната служба за охрана е отказала на Бойко Борисов да го назначи с заключение, че няма качествата необходими за офицера. Не, няколко седмици преди това обществена тайна е, че той като частен охранител на царя и предстоящото издигане за премиер на негово величество предполага службата, държавната служба за охрана да поеме неговата безопасност. В този смисъл са подадени документи за това Бойко Борисов да бъде легитимиран като държавен служител в службата, която се ангажира с тези дейности, и той получава отказ оттам. Но не мисля, че това е основното в този разказ. Това е една апликация към че всичките тези неща, които днес ни се случват, самият факт на присъствието на цар Симеон като такъв и бъдещата му премиерска функция практически е право пропорционална на неговото развитие, за което де-факто дядо Андрей е основното действащо лице на заден план. Повечето истории, които разказвате, с високо художествен език, с на места фикция, с притчи, с предания, с философски или религиозни отправки към българското, към Вапцаров, към Геомилев, към Ботев. Ето да кажем в Код детство раздела, той пък е най-краткият, но там всъщност обяснявате, че главният герой на романа, Рангел, с който контактувате, за който разказвате, който самия говори през цялото време, това сте вие. Това никой не знае. Това е художествен образ и той практически е носител на повествованието. Добре, Рангел водил ли си е дневници? Рангел би следвало да си е водил дневници или да помни достатъчно, за да има шанса да пресъздаде всичките тези неща в този роман. В заглавието ъгъла, от ъгъла се виждат две посоки. Има ли сте изкушение или Рангел? Има ли изкушение? Това е едната посока или другата посока? Философска концепция, която е и психологически наръчник за определени действия. Значи ъгъла е една практика, в която способността на индивида да отиде в ъгъла, когато е в една тежка житейска ситуация и да я разгледа заедно със себе си. В този контекст човек винаги е в в някакво противоречие със себе си от гледна точка на това каква посока да вземе в определено действие. И винаги, когато човек взима решение, т.е. избира от вариантите, които житейски има шанс да бъде, във всеки момент, в който той е избрал нещо и е взел решение, практически се разделя с една част от себе си, която продължава да пътува в посоките, в които е било очертано това или тези направления от мечтите, от детството, от наивността, от незнанието. И така човек винаги има едни паралелни плоскости, в които подсъзнанието му стои. От тази гледна точка, в този роман е полисемантичен, защото той не е еднозначен. И за това, че асоциациите за нещата тук са по-важни, отколкото самия факт на изричането им или на формулирането на конкретика. Тоест оставяме читателя да избира
всъщност извода на това, което се казва. Тук няма готови отговори. Да, има много загадки. Човек може да ги продължи сам. Обаче има асоциации, които може да направи. Асоциации от практиката на разузнаването на специалните служби. Има кодирани текстове, които така навяват на ваш опит на документалистика, на обосновка и го има в доста от главите на книгата. Ето, аз отворих на част 14-та код България. Този духовен феномен е единствен жалон и рубеж, върху който се крепи суверенитетът на България. Да, културно-историческото наследство е практически единствения жалон, който в момента крепи нашия суверенитет и бих казал националната ни сигурност, защото фактически всички други посоки и жалони, които формират суверенитет и националната ни сигурност, де-факто са унищожени и не съществуват. В този дух разковничето на едно евентуално бъдещо оцеляване на нацията е скрит в културно-историческото наследство на България. По отношение на кодираните форми на интерпретация на някои от събитията и действията в романа, самият дневник на дядо Андрей, дневниците на дядо Андрей са кодирани на 6 езика. При дядо Андрей... А кое е атомна бомба? Пропуснах да ви попитам. Дядо Андрей е атомна бомба. Това е атомна бомба. Да. Дядо Андрей съхранява от тези документи и ценности, които ви казах за руската емиграция, през всичко, което Вънче Михайлов изнася в два кораба, след като ни връщат по времето на войната земите тук до Беломорието, е влязал във всички гробищни паркове и е отнесъл цялата им документация, плюс включително и надгробни паметници. Влязал е по общините, навсякъде, където документите показват, че практически цялата тази част на тази територия е реално населявана от българи. Заедно с тези документи към дядо Андрей, които отправя, са една от легендите, е, че заминава и втория екземпляр на агентурата на Гешев, на Никола Гешев. Тоест, че при дядо Андрей практически в тези дневници ние имаме много сериозни исторически факти, касаещи точно този жалон на националната сигурност, културно-историческото наследство. Песента на Славия. Говорите за това съвсем актуално. България в плановете на колективния Запад. Унищожаване на българската армия като въоръжение и комплекс под предлог модернизация и превъоръжаване. Предвижда се пълен срив на икономиката в близките години, колонизиране на финансовата система и пълна стопанска, продоволствена, икономическа и фискална зависимост. Е, това не е ли факт в момента? Елиминиране на енергийната сигурност. Нека го свържем с вчерашното изслушване в парламента. По линия на АЕЦ Козлодуй. Блокиране и ограничаване на бъдещи енергийни проекти, ликвидиране на Нефтохим. Политика на изгорената земя. Тежка диагноза. Това е писано доста отдавна. Фактически в момента е факт като нещо, което вече се е случило на родината ни.
е предопределено доста преди това, защото тук говорим за времето от 90-те, в което тези неща са се изпълнявали, а кога са се взимали решенията, вероятно доста преди това, което означава... Те продължават. И те продължават. Затова писанието на Министерския съвет, което президента трябваше да прочете на срещата на 9 юли в Съединените щати, на среща на върха на НАТО, той отказва да го прочете, защото в него има някакви обещания, които са срещу българската национална сигурност. Това е видимия факт на нещата. При всички положения не може една власт, която се избира практически с между 9 и 12% от гласовете на от гласоподавателите на България, да е легитимна да взема решения, които водят цялата нация в посока, която е почти война. Ние сме де-факто към момента територия, в която се развиват военни действия. Практически всички решения следва да се вземат от легитимна власт, която при... Ние не веднъж сме го коментирали и в списанията, и в книгата също го има като асоциация, че тази власт може да е легална, но тя е нелегитимна. И това е една теория на Вебер. Тя е законна, но е непризната. И проблема на нашите политици е, че практически народа им не ги възприема и не ги приема. Имате обяснение за това? Това е материя, която остава закрита за обществото. Осигурява паралелна власт, която е практически базова власт и контролиращ фактор. Това е... Другата мерна единица. Коя е другата мерна единица? Другата мерна единица са тези, може би, както и в нашите избори, 80% от липсата на информация и яснота за това в каква среда съществуваме и живеем. Че ние сме в една предопределена среда, в която считаме, че мечтаем, че участваме в някакви каузи, в това, че сме готови за за идеи и ценности на саможертва. И практически в един момент се оказва, че ние сме съществували в тясното пространство на тези примерно 20% информираност, които са предрешени от незнанието на останалите 80%, и че другата мерна единица е този ъгъл, от който човек може да си даде сметка, че в един момент е до такава степен зависим и манипулиран, че да застане в измеренията на Рангел, да пожелае да бъде в нарушение и това да му стига. Но да продължава да върви. Да. Целта на списание е сигурност. Единственото списание е за сигурност. Показвам го пред камерата. Два броя сте донесли в студиото. Погледнах ред колегията. Доста от членовете на ред колегията са гостували в това студио. И Горан Симеонов, и Чавдар Петков, и вие... Разговарял съм и с Тодор Бояджиев, Бог да го прости, и Стоимен Стоименов. Защо го издавате? Какво предупреждавате? Ето този брой, да кажем. Патриарх Неофит, хармонията в православния мир.
Еми, това ни предстои, това е актуална тема. Ще възстановим ли? Българската православна църква и православието практически са основен елемент от това културно-историческо наследство, което де-факто преди малко определихме като основния жалон за националната сигурност. Практически битката за православието е един от основните приоритети за оцеляване на нашата ценностна система. Показвам и втория брой и продължавам по историите. На всички тези срещи, ние всеки брой представяхме, списанието е вече на 13 години. Когато основавахте телевизията, де-факто вашият главен редактор и ръководител на тези срещи ангажирах и това представителство, което практически тук е гостувало през цялото време. Де-факто това е средището на този елит от представителите на службите за сигурност, който беше занемарен, илустриран и със своите качества и умения остана извън рамките на държавното управление и тази експертиза, де-факто се опитахме по някакъв начин да я съхраним в някаква по-интелектуална форма, в която може все пак да виждаме, да чуваме и да анализираме настоящето на Бога. Бяхте ли на четвъртия събор на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва? Да. В Стара Загора президента имаше там интересно слово. По принцип, един от проблемите, аз също член съм на Съюза, дълги години съм бил и председател на една от Конфедерацията на обществените организации от сигурността и отбраната. Работили сме заедно и по-отделно с Съюза, но проблема какъв е? Проблема е, много че... Много тежко обращение има за ситуацията в страната. Как сме... Брод за България беше създаден с... Първия жест беше за единение на националното воинство, т.е. на цялата национална офицерска формация, която да създаде пример на обществото. Те са положили клетва, били са заедно през цяла българската армия и службите за сигурност са били... Заедно с семействата, 300-400 хиляди. Когато са били заедно. И те практически са много по-легитимни заедно от всичките в момента политически партии взети заедно. Това, разбира се, анализирано, изчислено в високите центрове аналитични на съответните геополитически фактори. И българското войнство е разбито целево, тотално. Тогава, когато тръгвахме в тази посока, и това остана като идея и до днес, която е неосъществима, практически имахме едно трицифрено число под организации, в които де-факто е отлят състав на по-малки сдружения, по неправителствени организации, по различни интереси, по специалности, по кой да командва бащина дружина. И практически примера, който би могъл да бъде националното войнство, де-факто той се умишлено се разконцентрира, разби се и се размива до степен, в която младите хора не гледат с добро око въобще на това представителство. И друг пример, клуб 100 на доктор Петър Дертлиев, така беше разбит и разединен, и той беше събрал 120 интелектуалци, експерти, с тази цел, единение на със мисъл България. Това е практика в цялата ни обществено-политическа система. Виждате какво се получи с
партийното представителство, с жалоните ляво, дясно, център, вече всичко е размито и сме свидетели на, на един технологичен процес, а не практически на, на изборен такъв. Пак от ъгъла, ако минаваш през ада, не спирай да вървиш. Ами това е тази част, която е свързана с реалностите на войната, в която вече сме влезли с единия крак и на нацията предстои да бъде в обстановка и среда, която България, нали, и поколенията не помнят от години. Това е ада и по някакво стечение на обстоятелства героя е попадал в една такава среда, в която се дават едни така реални ситуации, за да може читателите да почувстват това, което им готвят нашите управници. Брод за България. Споменахме го вече. Бъдеще, род, отечество, държава. Коя е тази ужасна епоха, в която идиоти водят слепци? Последните избори го доказаха, нали? Разбира се, и вече се формира реална мисъл и чувство в самите хора и практически тези 4% бариера, които са определени от Конституцията за да се влезе легитимно в парламента, са на база гласоподавателите в България. Значи, ако вземем този критерий гласоподаватели в България, практически на тези избори в парламента щеше да влезе само ГЕРБ. Тези и казвате какво е необходимо. Революционери, учени и духовници. Както върнаха България на картата на света след 500 години робство. Тук са асоциациите, свързани с точно с културно-историческото наследство и с възможността да формираме този код България, в който да можем да бъдем заедно. Това единение, което е дефицит за живота ни, това единение, което конституционно е предопределено и е в ръцете на президента на Република България, това единение, за което Българската православна църква като принадлежност и история работи и следва да работи за нацията и за този духовен могъщ формат на българското културно историческо. Цитирате визионери, споменавате дори Орбан като визионер, може би, на бъдещето на едни осигурени държави на нациите. Имаше тук един хубав цитат, който използваме, че за всички институции в света визионерската работа е подривна дейност. Всеки опит за визионерство и за някаква реална форма на изява на друго мнение или на позиция, които са извън нормата, създадената норма, извън рамката и матрицата, които наложиха на обществото ни, де-факто и към момента се третира като подривна дейност. Включително и нашето списание е с проблеми и с тираж такъв, свързан с това, че трябва да бъдем ограничавани като опозиция и като обществено мнение. Включително и трудността на този роман да бъде на 24 май за планирана книгата на щандовете не успя да се получи, защото
едно от издателствата, което пое ангажимент да го издаде, получи заплахата, че ще му спрат американските автори. Толкова е разнопосочна, толкова теми има в книгата, че времето ни изтече. Да. Пак ще разговаряме, но искам да спомена, че и в нейната структура има някакво нователство и някаква логика. Предговор е от професор Андрей Пантев, в който казва, че дневници от ъгъла на Лазар Муджев ни дават корени, които не познаваме, напомняйки ни за необходимостта от цивилизационен код и възможността дори да го наречем български. За български път става дума. А епилога е пък от писателя Димитър Томов. Той водеше с нощното представяне. Практически книгата е издадена от български бестселър. Той е и човека, който тук много интересно се получи в книгата, де-факто дава разгадката на текста. Той е насочен към хората, които, нали, четат бързо, свикнали са да възприемат лесно, и понеже има определени асоциации и трудности тук, даде тази форма. Благодаря. Благодаря за днешното гостуване. Аз ще прочита едно изречение като финал, защото това е смисъла за мен от тази книга. И тук е каузата за българския подем в един свят, в който най-сетне трябва да се изправим като свободни хора сред други народи, за да заживеем като достойни хора в достойна България. И това е вашето пожелание. И с очи за България. Достойни хора в достойна България, с очи за България. Благодаря за днешното гостуване. Аз благодаря. Добри дни желая. До нови срещи, уважаеми зрители.